Здравейте, приятели! Днес ще направим нов прочит на добре познатата ни рецепта за рибена чорба. Ще я направим още по-апетитна, използвайки олио калякра първа преса с ароматни билки. Да започваме! В началото трябва да почистя рибите. Махаме хрилете задължително на шарана, подсушаваме добре. Има ли хриле, няма да се получи добре. Бульона ще стане много мътен и с лош вкус. Така че това е най-важното. И след това рибата, ако е много голяма, я режа на две и я слагам в тенджерата с студена вода. Сега слагам и тази прекрасна пастърва. Следва сом. И остана да нарежа дръжките на девесил. Сега посолявам и оставям водата да заври. И междувременно, докато чакам рибите да се сварят, ще нарежа кромитлук, ще нарежа и червена чушка. Впечатляващо е, че в тази рибена чорба от Сандрово се слагат и картофи. А за финал, за да се подкисели по естествен начин, се обелва домат и нарязва на много дребно. Виждате, рибата вече е сварена и сега ще я извадя и ще изчакам да изстине, за да мога да я почистя от костите. Сега, първо ще сложа лука и чушките и едва след 10 минути варене ще добавя картофа, защото картофа се сварява много бързо. Пастървата се почиства сравнително лесно, шарана не толкова. По принцип правите прорез ето тук през средата и много лесно изваждате рибното месо. Проверявате за ситни костици. Първото филе е готово. Ето го, чисто и го слагаме така. Махаме тази част. Сега ето тук имаме също много месо, което трябва внимателно да се отстрани. После с лекота отстранявам основната кост. Ето така. И най-вече притеснението е около корема, където има по-ситни костици. В края на готвенето се добавя мазнина. Олио калякра първа преса ще направи рибената чорба неповторимо вкусна и ароматна от първия път. Опитайте един от трите варианта и ще се уверите, че те са чудесно допълнение към всяко ястие. За рибената чорба ще използвам варианта с лют пипер, босилек и домати. Обърнете внимание, като използвате ароматното олио, бутилката трябва да се разклати. Зеленчуците вече са готови и слагам домат. Варя още 5-6 минути и накрая за аромат добавям запазените листа от пресния девесил. Трябва да върна и рибното месо и да поднесем тази вкусна сандровска чорба. Много обичам рибена чорба. Имам 12, а може би и повече рецепти от различните краища на България и не мога никога да преценя коя е по-вкусна, но като че ли лятото тази бистрата повече ми допада. Сложих месото от шарана, сега слагам и месото от сом и пастърва.
с олио каляка първа преса с ароматни билки. Направихме богато на вкус и аромат ястие още от първия път. Желая ви приятно настроение в кухнята и добър апетит! До нови срещи в моя канал. Довиждане!